Това е моята Африка. Ето е веригата. Сега без да я натискам, дърпам и има муфт. Не знам дали се вижда на видеото. Както е настъпил долу и не помръдва. Иначе задния пиньон, или както се нарича, е явно с 45 зъба. Поне така пише тук нарисувано пиньон, пише 45 зъба, не съм ги борил, но мисля, че са 45. Веригата ми е отхлабена на 15, каквото и да значи. При такова положение се допира до гуменото уплътнение тук отзад. Тук ми е самоделното ойлерче на мен. Ето така. Толкова е свободно. Общо взето това ми е мотора на мен. Предните накладки ги свалях и бяха все малко по-износени от задните. Гумата, не знам дали се вижда. Има сякаш живот в нея. Не мога да разбера има ли луфт. Усещам микролифт в лагеря. И така нататък. Това се върта цялото кормило.